Коро дрозофили. Когато се нащърбят върхове, обелени от зимните корозии, присвити като гайда ветрове, скалите им дълбаят се прозорци. Облеща им си бурята на криво, изплита облаците в ситни плитки, ще завали пора от дрозофили, а после ще е лесно да се литне. Това е. Лесно се литне. Преди да дам думата на Веско, искам да кажа, че щях да мъкна в рецензията, че по поетика, по начин написане си приличите. Това е така, ти го каза, но сам аз го гапах, не беше трудно, защото недавното вече достатъчно съм го чел и харесвал. Но не исках да прозвучи пък, че той те е поддържал да знаме, просто вие сте такъв тип поети. И случайно някаква общо, да, намерили сте се, това е хубаво. А сега, Веселин Иванов. Да ти не е нареч. Добър вечер на всички. Много съм развълнуван от това, че виждам толкова приятели и толкова близки хора в залата тази вечер и искам да ви благодаря, че сте отделили от времето си, за да присъствате на представянето на стихосбирката ми. Искам като за начало да благодаря на голяма част от хората, които са присъстващи тук и които по един или друг начин са били до мен през цялото време в процеса на написването на книгата. Първо искам да благодаря на моята учителка по литература, госпожа Ружа Маринска, за това. Аз съм го измерил, че тя е написала един ужасен предговор, един чудесен предговор. Кратък, стегнат, но много точен, аналитичен. Да благодаря за свободата на мислене, която сте ни давали в часовете по литература и за провокациите, които винаги е имало. Да благодаря на майка ми, която също е поетеса, за това, че е предизвикала интереса ми към поезията и към стиховете. На Димитър Гачев за редакцията на книгата и за това, че винаги е бил до мен през цялото време. На Евелина за чудесния превод на немски, който направи на книгата, и на Кристина Йорданова, едно момиче, с което учим заедно в Дуисбург, която за жалост не е тук тази вечер, дори в залата. И искам да ви прочита някои от новите ми стихови, които съм приготвил тази вечер и които не са публикувани в книгата, защото са написани малко по-късно. Значи първите два стиха, които ще прочита, те са стихове по картина. Картините са на една приятелка, която живее в Амстердам, Алиса Рупенян се казва. Няма вече лилави дървета, сухи клони, шубраци и съчки. Пламват хвощове, хлъмват полета, посред зима сурово намръщена. Мокри релсите дъжд тюркоазен, вплитат тръни в бодливи прегръдки. Гали скрежни гнезда и циклами, блъсва капките, глинини пръски. Следващия стих се казва Златотърсач. Той също е стих по картина. Съжалявам, че сигурно трябваше да принтирам картините и може би да ги взема с мен. Наистина много хубави картини. Златотърсач се казва следващия стих. По стъпките му още има слънце. Джобовете му пълни са с пясък. Реката сплита мокрите си бързии и му намига с розови отблясъци. От златния прашет събрал в шепи ще си направи къщичка за птици. Ще освети дърветата в жълто, а после в стихове ще ги напише. Накрая, щом започне да се стъмва, ще постои самичък, после ще си тръгне, ще падне нощ, а след нощта реката сплита мокрите си бързи. Ще нарисувам вятър от прашец на птичинки. Ще приглуша прибоя, плисващ от рапана. Ще си похлупя с дъжд, ще пробвам да обичам октавите, разсипани по залеза. Ще си измисля езеро с ситни камъни и пясък, в който да заровя пръсти. Ще се разлея в мокрите ти барички, ще си намеря път, от който няма връщане.
за лято. Изсъхналите прешлини изпукаха. Обвиха се в тръни и напъпиха. Изплъзналите гущери се скриха под смокини. Полазиха листата и зачакаха дъжда или началото на лято, изпичащо калинките по камъни, изгнилите растения и коритата на реките. Съня на охлювите беше още тъмно. Сирене. Да можех само да си купя сирене, с което да нахраня мишките. Да бъда листопад, платно или перце в косата на момиче, или пък слънчев сноп, проблясваш в зениците. Да можех да си купя сирене, да си поръся доброта върху филия и лакомо да я изям, да си нацапам бузите. Или пък просто малко щастие за мишките и за момичето. За себе си не смея да поискам. Премълчано. Въпросното усещане за музика е може би усещане за време. До кой ли луд е пил шампанско с медузите, откъснато от розовите хребети. Следващите 3 стиха са без заглавие и са като миниатюри. Има едно предаване, което води един мой приятел Валентин Дичев по радио Благоевград. Мисля, че почти всяка събота, където всеки може да си включи и да участва с някакви стихове. Ако някой от предишните написани стихове му е станал интересен и го е провокирал по някакъв начин, тези 3 стиха, които следват, са написани по повод на едно такова предаване. Търкулва някой слънцето по хълмовете, капчици роса целуват щурците. Нашепва вятърът в ушите на глухарчета, малки хвърчила тръгват към слънцето. Въздишат мизухарите с жълт прашец, от гъдел калинките кихат. И ще завърша четенето на стиховете с 3 стиха, които съм написал съвсем наскоро, преди да се прибера от Германия. Есенна приумица. Вали по хлъзгавите тротуари, по къщите, по схлупените покриви. Понякога дъждът е толкова горчив, че ми е трудно да рисувам по бедрата ти. Глигани, есенно брадена жълъди, отстрел или пък просто пеперуди, блъскащи се в лампите. Пръщят колнаците, какво по-хубаво от сутрешно кафе в тази есенна приумица. Гоген и кифли с мармалад. Апарат за снимане на ластовици. Рисувам житени поля по миглите ти. Отпи на шепи хоризонта. Поискай ми перце, опушено стъкло и апарат за снимане на ластовици. Поне едно от 3 нося винаги със себе си. Да снимам слънчеви отблясъци, да гледам ластовици през опушено стъкло или да имам оправдание да вплитам пръсти в косите ти. Последният стих се казва Корида. Разкъсват викове на луди пред тъпканата от тълпа арена. В очакване да видят смърт, в очакване смъртта да е мишена. Да има бик, да падне пръв в окалената с кръв земя. Да има разпнат или кръст и ръкопляскания след това. Да бъде весело, да се напият след края на измисления празник. Какво ли значи нечия си смърт, когато всички са едни отдавници? Червен вуал и глупав старт, арена бик и някакъв палачо. Пролята кръв, отворен кръг и чувството за нови възприятия. Отворен кръг, а после смърт и тишина на глупавата сцена. Надявам се, нагледно обясних, защо съм бик, а не мишена.